Да се научиш да казваш не. Случва ли ти се да имаш много работа или да искаш да направиш нещо за себе си и точно тогава някой твой приятел или член на семейството те помоли да помогнеш на него, да свършиш неговата работа. И случва ти се, нали? И какво правиш? Зарязваш своята работа, пренебрегваш себе си и помагаш на близкия човек. Когато правиш това, с какво чувство го правиш? Какви емоции изпитваш? Не е особено приятни, нали? Тези твои емоции са показател, че нещо не е наред. Че трябва да помогнеш първо на най-важния човек в твоя живот, на самия себе си и тогава на всички останали. Мислиш, че не си най-важният човек ли? Повярвай ми, най-важният си. Защото ако не се погрижиш първо за себе си, за своето добро състояние, за твоята енергия, за твоята работоспособност, как можеш тогава да помогнеш на другите? Сигурно не съм те убедила все още, че си най-важният човек за себе си, но ако помислиш и се задълбочиш в тази мисъл, ще разбереш, че е така. Ако искаш да разбереш как да се уважаваш повече, как да повишиш своята енергия и да осъзнаеш, че наистина си най-важният човек за себе си, как да се научиш да казваш не с лекота, как да поставиш граници, всички тези неща можеш да научиш на 10-дневния курс Super Jump. Ако искаш да ти разкажа повече, напиши ми в коментар и ще се свържа с теб. До скоро!